Тата страната ни отбеляза нов рекорд броя заразени от коронавирус. Болните стигнаха почти 7000 на дневна база. В същото време властта обяви при какви условия ще бъде въведен пълен локдаун. Но ще се стигне ли скоро до затваряне на страната и ще продължи ли да расте броят на заболелите? Ще говорим сега с математика от БАН. Професор Омян Кунча, здравейте! Здравейте! Това е първото ви телевизионно участие от доста време, само защото вие самия бяхте болни от COVID, нали така? Как се чувствате? Face to face, както се да. казва, да. Ами да, ами, какво да ви кажа? Общо взето почти нямаше проблеми при моето преболедуване. Аз бях вакциниран, май месец последната вакцина беше сложен, последната доза. И след това, и си бих казал, аз съм типичен случай на занижена бдителност. И в един момент си казвам, август-септември, чакай мога да ходя по заведения повече, нали, да се срещам с приятели в затворени И стана, помещения. Стана. И стана каквото стана, без да се усетя. Съвсем без да се усетите. Важното е, че сте тук и че сте добре, а, да, но добри. сигурно се наблюдавате процесите, които се случват в страната. До 7000 стигнаха, да. заболелите тази седмица, но пък сега са около да. 5000. Означава ли това, че достигнахме пика и вече вървим надолу, или това не е правилната? Не, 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 Рактовка това не, не е правилно. Аз ще ви покажа и картинки. Не е правилната. Най-напред даните, които се доставят, те са нерегулярно, не, а, с закъснение се доставят и това е известно. Просто трябва на седмична база да ги взимате, да се дели средното на 7 дена. Да Какво седзимат? виждаме в тези. Седмични ето, тези данни. Седмичните данни. Вижте, аз специално ги рисувам. Значи, Т.е. спускам едно седно, седем дедно. Ето, ако обичате тук да фокусирате, ето виждате, нали. Така, вижте, седмичните данни. Така да махнем чашката. Ето вижте сега. Това е исторически как се случиха нещата от началото на пандемията. Значи, това е март месец това е миналата година, извинявам се, октомври, ноември, декември миналата година. Така, след въвеждането на локдаун мерките ноември месец миналата година, имаме едно много голямо намаление, което е резултат на тези локдаун мерки. И след това тук се вдигнаха пак март-април месец, понеже тогава имаше и избори. Нали? До голяма степен пика, вижте колко голям се случи. Това е броят на дневни случаи. Дневно заразените случаи, това е през лятото, имаме летен сезон. И ето виждате, тук август месец съвсем неочаквано. Тогава ни изненада. И сега това е което се качва нагоре. Това е на средна база, нали, на средноденна И виждате, че то хвърчи нагоре. Тоест, това ежедневно намаление, не можем да твърдим, че ще доведе до постепенно намаляване на случаи. Не, не, това са ежедневни осцилации. Добре, доколко ще стигне. Ако оставяме така нещата, нали, без е, никаква интервенция, ние може да стигнем до много и то ще бъде ноември месец, декември месец, просто до десетки, 20 хиляди случаи на ден. Въпрос е здравната система в момента, тя доколко ще издържи. Нали, Въпросът е да опрем до границите на здравната система, а ние вече сме опрели. Вашите изчисление какво сочат? Вие знаете какъв е капацитета на болничната ни система, да. колко и тези зимни легла има, колко легла общо ще успеят ли а, тези легла да поберат всички хора, които евентуално биха имали нужда от тях? Значи аз ги знам много добре, не само за България, а за тези държави, за които сме правили моделите. Ние знаем колко интензивни легла в Съединените щати, в Крал... Обединеното кралство, в Франция, Германия, Австрия, Италия. Затова ги знам. Не е случайно ги знам по-добре от много хора, които нали, са, да речем, и лекари, и вирусолозите не знаят. Кажете. Но това са основните числа. Значи ние тук имахме официално регистрирани 710 интензивни легла. Тоест .е. такива, които са много добре снабдени с апаратура и с екипи. Също имаме 9000 легла, COVID, предназначени за COVID, които са за хоспитализация за COVID в болниците. Това са границите на нашата Ако така системи. вървим, кога ще ги запълним? В момента, значи, ето виждате, числата са вече, и те са почти запълнени. 660, мисля, че са а, а, интензивните легла запълнени. В момента остават още 50-60. Обещават се нови легла интензивни да се отворят, но нали разбирате, това е свързано не само с апаратурата, то е свързано с екипите, с а, докторите, които обслужват, медицинския персонал, който обслужва това. Така, хоспитализациите, те са, те са над 7500. Тоест, COVID леглата в болниците са над 7500 в момента заети, а всичко са 9500. Ако така върви, да ви отговоря директно на въпроса, ами до десетина дена аз не виждам причина да не бъдат запълнени хоспитализиращи, значи леглата в COVID-отделенията по болници? От държавата вече казаха, че при над 1100 100 хиляди в цялата страна, както и при запълване на тези 9000 легла, mm -hmm. които вие казахте, се обявява локдаун. Ще има ли локдаун според вашите изчисления? Ами, локдаунът... А, сега, то трябва да се преценя, разбира се. Аз съм човека, който ние сме като една червена лампичка, която свети и казва, ето тук е бензина в колата, нали? Тук е бензина и вече свършва, свършва, свършва. Мига, мига тази лампичка. Само това правим. А други да взимат решение. Шофьора взима решение. Но тези числа да... ще ги достигнем и които са поставени от страна на Здравното министерство. Така, тези числа, които те казват като ограничение, аз не ги считам, че са някакви такива, които са абсолютни числа. Просто ситуацията се решава според това, доколко са запълнени интензивните легла и доколко са запълнени хоспитализациите. Ами, трябва да ви кажа, че ам, да минем на зеления сертификат. Зеления сертификат е много разумен, ако се спазва. Това си е локдаун мярка. Типична локдаун мярка. Но кажете, според вас, да. локдаун трябва ли да има предвид броя заболели, които гледате вие на ежедневна база? Ами, сега, така. Значи, те числата се вдигат. В момента ви показах, ето вижте колко растат на дневна база. Ето виждате. Това колко расте. Това расте. В момента са включени зелените сертификати. Нали? Те действат. Освен това от 21-ви учениците в тези застрашените окрази са съответно онлайн. Това са силни мерки. Обаче зеления сертификат практически наблюденията на много хора, че той не функционира както трябва. Това означава, че ние практически, ето това, предсказанието е червената, според модела, е червената, което червената линейка, правата, която показва, че ние ще удариме, вече ще и надскочим границите на нашата здравна система. По такъв начин трябва да ви кажа, че трябва да усилим мерките. т.е. още по-рестриктивни трябва да станат мерките, което ние го наричаме локдаун, но по български локдаун, нали? Просто усилване на мерките, дали както ще те го наречете. Или подобряване на зеления сертификат, да се спазва, не просто да го има. А все пак бяха въведени някакви мерки, вече една седмица от те действат или не, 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 действат според вас. Очаквате ли все пак тази крива изведнъж да тръгне надолу, защото все пак след някакво време би трябвало да се види някакъв резултат? Не, Защо? Не, не, няма начин да тръгне. Значи трябва, като се включи една мярка и то силно и видимо, трябва да се изчакат две седмици, за да се види дали тя функционира. Аз затова не разбирам твърденията на някои, които казват, ами, като видиме дали действа и тогава. Какво да видите? Две седмици. Трябва да изчекате две седмици, за да видите дали действа или не. Затова аз ще се върна към историческите данни. Ще ви помоля много добре да се получим. Нали? Това е една малка лекция в момента по епидемиология. Как работят, дан... как работят ограниченията и как рефлектират Но те. Но ето, върху... според вашия модел работят, според данните, които така, наблюдават. Според данните, които сме наблюдавали исторически миналата година. Ето, вижте, тук тази дата съм е отбелязал 25 октомври миналата година. Бяха затворени заведения нощни, бяха университетите минаха онлайн, учени... гимназистите минаха онлайн, бяха оставени малките деца. И ето, вижте, две седмици минаха. И беше много стриктно. Тогава се правяха проверки. Мога да ви прочита колко хиляди проверки, може да си видите преста. И вижте, след две седмици се щупи върха. Две седмици трябваше. И на 29 ноември допълнително спряха забавачки, спряха детски грани, всичко. И спряха. това след пълен локдаун. Ами, може... абе, не е пълен локдаун. И но не пъсти. беше пълен, но много силен, рестриктивен, нормален хм. локдаун. И ето вижте, вижте какво стана. Значи резултат има. Ако мерките се приложат както трябва, резултат има. И сега просто трябва да се прилагат мерките, както трябва. А не да, да се говори едно, да се афишира, тръгват се, протести, се правят, не ги спазват и така нататък. Виждате, по малките магазинчета в транспорта. Спазва ли се? Вие тръгнете да видите дали се спазва. И вие на око можете да прецените дали се спазва. Тази идея, която държавата сега лансира при определени условия да върне учениците в училище според вас, какъв ефект ще даде? е отрицателен, няма съмнение. То, каквото и да правите. Значи то, разбира се, ние всички сме за това, децата, разбира се, да не се посяга на, на учебния процес, да не се посяга на образование на тези деца. Това е окей, това е прекрасно, но то ще има някакъв ефект, пак, на повдигане на заболеваемостта. Пак ще има един ефект. А... В отношение на смъртността, тук също постигаме рекорд след рекорд. Как ще вървят тези данни според вас? Идваме до следващата картинка. Ето ги как ще вървят. Ето вижте, тук, тука, значи, ще ви помоля да фокусирате. Така, ето това е смъртността. Пак исторически, пак виждате миналата година, ноември месец, ноември, декември месец, какво остана? Смъртността върви с около 20-30 на закъснение от тия процеси, за които казахме. Въвеждате мярка и гледате след 30 дена, тя си се качва. Качва, се това е толкова коварно. Така, спадна, както виждате, благодарение на локдауна, след това пак се дигна Марта при месец, защото имаше едни избори. Нали? И тогава пак е, управляващите тогава трябваше да мислят е, за някои да не ги, много да не ги натиснат. Така през лятото спадна, и ето вижте как тук подскочи, тръгна нагоре. Виждате, просто сега сме тук. И ето естествения модел математически. Една проста регресия може да направите. Тя си е права линия направо. Виждате до къде стигаме. 170 случаи на ден ще имаме след две седмици. Тоест след 10 на дена. 170 случаи на ден. Това много ли е? Малко ли е? Ами, ами на ден. И едно е много. Ми, сега умират 120 души на ден. Днеска 120 души. Утре 120 души. Това е. Ви, е след 10 дни казвате 170 души. 170. След 10 дни колко ще бъдат заразените на дневна база? Заразените на дневна база, това беше на миналата картинка, на дневна база 7000 случая. Които са открити случаи, нали, с симптоми и така нататък проверени. Иначе колко са? А иначе, ако са на тъмно, трябва да умножите по около 3, защото има много тестване. В момента около 20 000 души може да добавите още към тях. А гледаме с особено притеснение към сценария, който се разиграва в Румъния в момента. 16 000 души на ден по 400 а, починали. Вярвате ли, че можем да стигнем до там? А, не, 400, ние трябва да разделим на 300. Те са три пъти по-голяма нация. Спокойно. За Еми, ние сме го стигнали. 400 го разделете на 3, ние го имаме. Ние в момента сме в румънския сценарий. И на финал съвсем кратко да кажете, все пак имате ли някакви числения, колко хора са се срещали с болестта, вакцинирали, т.е. колко има този имунитет, за който се опитваме да си говорим, да. ако гледаме положително напред. Да, така. Имаме тук около половин милион вече, които са се... Нали гледах даните? Или 600, към 600 хиляди, които официално са се срещали. Така, умножавайте го това към около 4-5 го умножете. Значи някъде около 2,5 милиона са се срещали с заболяването. Така, да допуснем, нали, че те имат имунитет те имат имунитет. Плюс, милиони и половина вече имаме вакцинирани, станаха 4 милиона. Достатъчно. От 7, като извадите 4, мили. не е достатъчно. Поне 2-2,5 милиона имате Още. материал за вируса. Вирус има къде да играе. Да, тема в продължение. Много ви благодаря, Тълкай. че бяхте при нас и се радвам, да. че вече сте добре в професия. Да, ням, благодаря ням, ви.